Здравейте! Днескашната тема е вълнувала, да кажем, доста от хората преди нас, векове назад. И тя е свързана с пророчества за бъдещето. Дали има хора, които успяват да виждат в бъдещето, дали това, което виждат, е истина, очакваме да разберем. Някои от хората, които така са известни, са и българи. Севрокова, Ванга и ред други такива. Те говорят и за пророчества, които могат да доведат и до края на света. Всеки обаче дава едно ако, което означава, че човечеството все пак има някакъв шанс да повлиява на събитията. Пророчествата биват както хубави, така и страскащи, лоши. Повечето от тях обаче завладяват умовете на хората от това какво предстои. Ако е лошо, означава, че трябва да се подготвим, да се застраховаме, че ще минем през това, което идва. Преди да разгледаме кои са така притеснителните или за някои стряскащи събития, които предстоят през 2026, нека да помоля за тези, които още не са се абонирали, да го направят, които им харесва да лайкват и да споделят. Благодарим за което. И сега да разберем, ще преживеем ли тази година или не. От хилядолетия човечеството живее с усещането, че светът, който познаваме, е преходен и нетраен. В древните текстове, мистичните пророчества и съвременните предсказания се повтаря една и съща тревожна идея. И тя е, че идва момент на пълен световен обрат. Още в древността маите говорят за края на един цикъл и началото на друг. Време, в което старият ред се срива, за да се роди нов. В Библията пък, в книгата Откровение, се описва период на войни, на болести, на глад и морален упадък. Все знаци за глобално пречистване. Ведическите текстове от Индия предсказват края на Кали-юга, епоха на лъжи, алчност и духовен упадък, след която светът никога няма да бъде същият. Нострадамус пише за велик огън от небето, за продължителни войни и падането на могъщи империи. Мнозина вярват, че думите му сочат именно към нашето време, към настоящата 2026 година. Баба Ванга говори за ескалация на конфликти и борби за технологично надмощие. Нейни последователи твърдят, че именно тя сочи 2026 година като година на пречупване на света, в който живеем днес. Някои съвременни анализатори и тълкователи на пророчества твърдят, че около 2026 година светът може да преживее сериозни политически или икономически сътресения, които ще променят баланса на силите между големите държави. Общото между всички тези предсказания, древни и нови, е едно единствено. Светът няма да бъде унищожен изведнъж. Той ще бъде променен. Бавно, болезнено и необратимо, защото моментът за тези драстични промени вече е назрял. Пророчество номер 2. Природни катаклизми. В древните предания на маите се говори за период на разгневената земя. Време, в което земетресения, наводнения и огън от небето бележат края на един стабилен земен цикъл. Във ведическите текстове и индуистските пророчества краят на Кали-юга е съпроводен от разрушителни бури, суши и катаклизми, които пречистват света. В Библията се описват земетресения, морета, които поглъщат земя и природни бедствия на места, където никога не са били преди. Мнозина тълкуват тези думи като предупреждение за съвременната епоха. В скандинавските митове за Рагнарок природата се превръща в оръжие, земята се разтваря, океаните излизат от границите си, а климатът се срива. Нострадамус пише за великото треперене на земята, за наводнения на градове и за огън, падащ от небето.
Част от тези стихове днес се свързват с годините около 2026. Баба Ванга, според приписваните и пророчества, предупреждава за мощни земетресения, разрушителни наводнения и климатични крайности, които ще променят цели региони на планетата. Едгар Кейси предрича промяна на земната ос и всички проистичащи от това промени. А в наши дни съвременни мистици, футуролози и анализатори говорят именно за същото – 2026 година като екологичен прелом на света. Те предричат силни земетресения, невиждани горещини, драстични студове, урагани, наводнения и природни явления, за които човечеството не е подготвено. Пророчество номер 3. Възходът на изкуствения интелект. Идеята, че човек ще създаде разум по-умен от самия него, не е нова. Тя е записана в митове, пророчества и предупреждения още от древността. Днес мнозина вярват, че 2026 година е повратна точка в този аспект. В древните еврейски текстове се говори за голема, създание от материя и слово, което оживява чрез знанието, но в крайна сметка се обръща срещу своя създател. В гръцките митове Хефест създава механични същества със собствена воля, ранно предупреждение за изкуствения разум. В Апокалипсиса се споменава за образ, който проговаря и получава власт. Символ, който някои съвременни тълкователи свързват с автономни системи и контрол чрез технология. В източните учения се говори за време, когато човешкият ум ще бъде засенчен от създаден от него интелект, знак за край на една епоха. Нострадамус пише за фалшив разум и за знание, което ще надмине своя господар. Едгар Кейси предупреждава, че технологичният напредък без духовно развитие ще доведе до загуба на контрол. В наши дни учени, футуролози и дори самите алгоритми говорят за ускорение, което ще достигне критична точка около 2026 година. Именно годината, в която изкуственият интелект може да добие значителна автономност, самостоятелност в самообучението си, както и значително да повлияе човешките решения и избори. Свидетели сме на първият министър на изкуствения интелект в света – Диела, назначена в Албания от премиера Еди Рама през септември 2025 година като гарант за прозрачността и борбата с корупцията в обществените поръчки. Сред футуристите битува идеята, че 2026 година ще е преломна за утвърждаването от световния елит на световен дигитален контрол с помощта на социални рейтинги под прекият надзор именно на изкуствения интелект. Пророчество номер 4. Духовна и енергийна промяна в човечеството. През цялата история на света пророци, философи и мистици предупреждават за драстични промени както на планетата, така и на цялото човечество. Много от тези пророчества са адресирани именно към 2026 година и годините след нея. В древните ведически писания се говори за края на Кали Юга, епоха на морален опадък, в която човешката природа се изкривява по грозен и уродлив начин, преди да започне пречистването и възвисяването й. В Библията се описват последните времена, когато хората ще бъдат студени, разделени, водени от страх и враждебност, а не от съвест и милост помежду си. В Платоновите текстове и по-късните херметични учения се споменава за деградация на човешкото съзнание, последвана от внезапно масово пробуждане и въздигане. В скандинавските митове преди Рагнарок хората губят морал, брат се обръща срещу брата, а старите ценности умират безвъзвратно. Нострадамус пише за хора, които вече не са същите, защото са управлявани от страх, технологии и лъжи. Едгар Кейси говори за неизбежен избор, пред който ще бъде изправено човечеството – духовна еволюция на съзнанието или самоунищожение. Слава Севрюкова предрича духовно пробуждане на човечеството и преоткриването на вътрешните ценности, състраданието и новите форми на взаимопомощ между хората в името на общото добруване.
Пророчество номер 5. Генетични промени в човечеството. Още от древността съществуват предупреждения, че ще настъпи време, в което човекът няма просто да променя света, а ще започне да променя собствената си природа. В древните шумерски и в някои библейски текстове се говори за смесване на плътта и за създания, които вече не следват естествения ред на живота. В книгата Битие се споменава време, когато всяка плът се покварява, фраза, която днес мнозина свързват символично с намеси в човешкия геном. В херметичните и гностичните учения се предупреждава, че знанието без мъдрост води до изкривяване на човешката същност. Там се говори за пробуждане на скрития код, идея, която днес напомня за активирането и редактирането на човешкото ДНК. Едгар Кейси заявява, че в бъдеще човечеството ще започне да експериментира с самия живот и че тези експерименти ще поставят морална граница, която не бива да бъде прекрачвана. Според неговите тълкователи, най-рискованият период за това е първата третина на 21 век. А днес учени и футуролози говорят открито за генетична революция, която около 2026 година може да достигне критичната си точка. Редактирането на човешки гени, премахването на наследствени болести, създаването на подобрени хора, зачеването и износването на бебета в изкуствени утроби по предварителен геномен дизайн ще бъдат нещо естествено в близките години. Рей Курцвейл, съвременен футурист и технологичен визионер, стига още по-далеч. Той открито говори за естественото сливане на човека с машината, теория, в която Илон Мъск инвестира доста средства. Древните наричат всичко това нарушаване на божествения ред. Модерната наука го определя като биоинженерно бъдеще. Големият въпрос обаче е, когато човек започне да препрограмира себе си, къде свършва еволюцията и започва загубата на хуманността. Пророчествата трябваше да бъдат тези. Обаче има едно, което е засегнато дори в Библията. В него се говори за края на света, но дали ние разбираме какво са превели и как са разбрали, че това е края на света. А дали при превода не се е получило объркване. И това да значи не само края на света, а да значи нещо много по-различно, че е ново начало. В някои култури се пише, че преди да почне новото, трябва да се разруши старото. И още един факт, който май те засягат. Или май... Те бяха. Какво се казва там? Че евентуално пак ще има потоп. Но какъв е този потоп? След него ще се появи шести континент, по-голям от всички други. Дали ще е сега, дали ще е след време и дали изобщо ще се случи това, не знам. Бонус пророчество. Апокалипсисът на Йоан Богослов. В последната книга на Библията, Откровението на Йоан Богослов, не се посочват конкретни времеви периоди, но се описват конкретни знаци. И именно тези знаци карат мнозина да гледат към 2026 година като към възможна повратна точка в това пророчество. Йоан говори за време на войни, за страх и разделение между народите, за природни катаклизми и болести и глад, които идват постепенно, на вълни и драстично променят света. В древните тълкования на Апокалипсиса се казва, че тези събития няма да означават край на този свят, а край на една епоха и началото на ново време за цялото човечество. През средновековието богослови свързват четирите конника с цикли на човешката история – война, глад, болести, смърт, които се повтарят, но стават все по-интензивни преди големи преломи. В по-ново време съвременни тълкователи виждат в текста на Йоан символи на глобални конфликти, климатичен срив, технологичен контрол и промяна в самото съзнание на човечеството. Звярат, който говори днес, се тълкува не като чудовище, а като жестока, антихуманна система, без лице, без съвест, но с огромна власт над обикновения човек. Белегът на звяра всъщност може би не е клеймо, а крайна, драстична зависимост
от бездушната система на обикновения човек. Падението на Вавилон пък вероятно е знак за срив на цивилизацията, изградена върху алчност и измамни илюзии за безграничната власт и контрол над човечеството. Древната дума за апокалипсис всъщност не означава унищожение, а разкриване на истината. Каква ли истина ще ни разкрие сбъдването на това пророчество, само времето ще покаже. Видяхте и чухте множество пророчества събрани в това, което предстои. Само че, макар че има факти и за изкуствения интелект, виждаме и природата доста се променя, има едно голямо но. Дали човекът има силата да промени дадените събития, дали ние като общество влияем върху времето, всичко това определя и бъдещето, което ни очаква. Дано да оставиме една приятна и хубава планета за нашите деца.